На 1 май отбелязваме Деня на труда. В цялата страна са организирани редица протести, а в столицата синдикати проведоха поредица от акции. Конфедерацията на труда Подкрепа организира шествие на площад Света Неделя до музея на земята и хората. Там се провежда и традиционния концерт «Рок за труда», който профсъюзът организира от 2017 година. От КНСБ организираха акция под надслов «За правото на сдружаване и достойни заплати». За кратко беше блокирано движението в центъра на София при Орлов мост. По този начин профсъюзите отправят послания за по-високи доходи, безопасни и здравословни условия на труд. Минималната работна заплата трябва да бъде такава, че човекът, който е получавал, да може да покрива насъщните си нужди. Това е определението. Тя със сигурност, всъщност тя никога не е била такава като размер в България. Но ако влезем в същината на нещата, предложението тя да не се промени до края на годината е лошо. Преди да си говорим за достойни условия за труд и достойни заплати, най-важно да го уточним с какво сравняваме. Ако сравняваме с държавите от третия свят, естествено нашите заплати са високи, труда ни е достойна. Ако сравняваме с Европейския съюз, вече излиза, че ние сме на едно от последните места. За това, което искаме ние, сега като междинна стъпка от 1 юли с приемането на новия бюджет, тя да бъде 850 лева поради две причини. Да наваксаме инфлацията, която не беше компенсирана, тъй като до момента е нараснала само с 10%, а инфлацията е много повече. И на следващо място, а и бизнеса и хората да го усетят по-плавно това нещо, тъй като изведнъж от 780 на 950 от 1 януари бизнеса ще каже, че ще фалира. Не е вярно, че ще фалира, но все пак те го казват традиционно всяка годината. В крайна сметка и за тях да има предвидимост, нека дигнем на 850 лева минималната веднага. Ще бъде изключително отговорно от страна на абсолютно всички политици, ако не гласуват бюджет. Обикновеният българин гледа магазините, гледа цените в магазините, гледа си в портмонето и казва, искам повече пари. И това са съвсем нормални неща, за да може да вържи двата края. Ние не искаме космически неща, искаме поне инфлацията, която беше генерирана, тя да бъде компенсирана. И то във всички фирми, в частните фирми, в тези, които плаща правителството. Това са простите послания. В Европейският съюз 7% от заетите били с удължено работно време през 2022 година. Обикновено 49 часа или повече на седмица. Това показват актуални данни на Европейската статистическа служба Евростат, публикувани по случай Деня на труда. По-голям дял от самонаетите хора са работили с удължено работно време. В същото време по-продължителните работни часове са по-често срещани сред професиите в земеделието, горското стопанство и риболова. Това са 28% от тях. При менеджерите дела също е висок – 24% спрямо други групи. При отделните държави Гърция отчита най-голям дял на служители, работещи по-продължително – 13%. След това се нареждат Франция и Кипър с по 10%. С най-нисък дял са България, Литва и Латвия. Българската народна банка определи от 1 май основен лихвен процент да е 2,77 на 100, при 2,47% миналия месец. Миналата седмица Централната банка обяви повишаването на банковите резерви с цел ограничаване на кредитирането. Финансисти прогнозираха, че това ще е допълнителен стимул за покачване на лихвите, което ще се отрази на основната лихва. Тя е важна за изчисляването на просрочените задължения. Комисията за енергийно и водно регулиране трябва да определи каква ще бъде цената на природния газ през месец май. Булгаргаз предложи да плащаме малко над 77 лева за мегаватт час. Сметката показва, че това е поевтиняване с 21% спрямо това, което плащаме в момента. През последните месеци цената на синьото гориво на световните борси продължава да пада, което оказва влияние на българските сметки. Технологичната компания Google въвежда нова функция при смартфоните и таблетите, снабдени с операционната система Android. Така, когато вградената памет на мобилното устройство се изчерпа, тези приложения, които не се използват толкова често, ще се архивират автоматично.
До въвеждането на новата функция, Google предлагаше ръчно да се деинсталират приложения, които не се използват. Корпорацията Alphabet, която притежава Google, обяви наскоро, че ще актуализира своя чат-бот, базиран на генеративния изкуствен интелект BART. Така ще може да помага на потребителите, които желаят да пишат програмен код и да създават компютърни програми. Alphabet се опитва да се конкурира с друг технологичен гигант Microsoft, който инвестира милиарди в проекта ChatGPT. Той беше представен през миналата година и придоби световна популярност благодарение на гласовата си функция, чрез която изкуственият интелект разговаря с потребителите, пояснява Wall Street Journal.